беше за вас това състезание? Трудно състезание, много трудно. Направих груби грешки, които нанесаха щети върху автомобила. Измъчих момчетата, работиха цяла нощ. Има такива моменти, просто не беше моето състезание. Случва се, да. Като че ли бяхте доста по-подготвени на Габрово? Да, тук нещо не можах да си намеря мястото на пътя. Лошо каране, определено. Аз това питам и Боби, и Илия. Как смяташ организация, трасе? За всяко едно трасе питам колегите да ни разкажат. Как смяташ? Значи, трасето като трасе не ми допада, то се личи от карането, определено, но организацията пък до момента е най-добрата, която съм виждал, което заслужава поощрение. И се надявам до година повече колеги да уважат това състезание, за да зарадваме публиката, да зарадваме и организатора и той да дава пари с удоволствие за по-нататък, защото ако ние нямаме уважение към организаторите, то те ще спрат да правят състезания. Така че може би не е най-важното да ни харесва трасето. Много от колегите предпочетаха Кюстендил, защото е по-добрата конфигурация и на мене ми харесва повече. Не мога да си крива душата, но съм дошъл тук заради от уважение към труда на хората и публиката, която за нас трябва да е най-важна. Имат намерение до година да го преасфалтират и да го направят вече наистина да стане... Нали, предполагам, че повече колеги коментират, че не е равно трасето и това най-много ги бърка или че асфалт е доста гладък заради камионите и така нататък, но до година ще имат намерение да го преасфалтират изцяло и вече да кандидатства за кръг от европейски шампионат. Ти как смяташ? И ако успеят да направят това нещо, за нас ще е много голям плюс, защото наистина е трудно, много е трудно. За колите е много натоварващо, но пак ти казвам, че тук важното е, че има хора с желание, които харчат пари, и то не малки пари, да ни организират състезания. Това не се е случвало някой да ни асфалтира сервизен парк. Страхотна грижа и страхотно внимание, което заслужава и внимание от наша страна. Аз пак ти казвам, трасето наистина има кусури. Ако успеят да го направят за до година, аз съм безкрайно щастлив. Подготвите се за Кюстендил, ще се видим там. Да, цели сме, което означава, че вече гледаме в Кюстендил. Супер, той другата седмица, те са малко едно след друго, малко тегаво е. Другата, да. Леко глупав е календара направен. Август месец 3 планински, 2 едно след друго. Това е безумие просто, но всяка година го говорим и никой не иска да ни чуе. Използвам своята трибуна, за да го кажа още веднъж на глас, че така не се правят състезания. В най-отпускарския месец 3 ивента и то един след друг. Не знам в тая криза кой може да си позволи да направи такова нещо. И най-малкият дефект. Много от колегите не дойдоха тук заради Кюстендил и лишиха една добра организация от участници. Според мен това състезание трябва да бъде изместено в началото на годината, когато има по-голям зрителски интерес. Има жадни са хората за състезания. Ще има доста повече участници. Доста повече участници и на местото на едно от планинските, поне през този месец, трябваше да има писта. Пистите са ни групирани в 2 месеца, в началото и в края, пак едно след друго и 3 планински август месец. Това е убийство. Убийство, но просто за техника. Не искам да го нарека тъпотия, защото е обидно. Не, което си истина. Значи, някой не мисли просто. Благодаря ти за интервюто, Ники. Мерси. Второ място, Николай Златков. Автомобилен спортен клуб ProSpeed и изключителният му автомобил Audi S1. С придружител Ники Златков. Поздравления и силни аплодисменти. От дома явно и стените помагат. Победа за Илия Царски! Автомобилен спортен клуб Автоцар Рали Тим и Белия лебед прекрасния Mitsubishi Lancer. Въобще не беше лесно победата на Илия. Изключителен трети манш. 2 минути и 11 секунди една стотна. Горе, купите! Това са нашите победители. За всички тях има парични награди, осигурени от община Панагюрище. Шестото място дава на носителя с 150 лева. За петото място 200, за четвъртото 250, за третото 300, второто носи 350,
И първото място, победата допада 400 лева в джоба на Илия Царски.